Дами и господа, аз съм Happy Boy D. И понеже сега е 11:29 през нощта, ще изиграем няколко битки, ще ви покажа един клип и нищо няма да правим друго. Бета арена съм, между другото, вече. Така. И чакаме се. What? Ice Wizard? What? Леле, хора. Не вярвам толкова бързо как го отключил. Не мога да се досета. То доста отдавна явно, че твърд. Да. Така. Ще работиме. Хайде бе. Аллах Акбар. Аллах Акбар. Не! А за какво се изхъбих еликсира? Ме гатих. Да, 1700 купи. Окей. 200 купи. Какво да направя? Аре бе! Нищо им ста. Така. Подредени са. Не знам по какво. Но знам, че са подредени. Сега ще спестявам. Опа. Остава, бе. Да. Още върви. Ще спестявам 1000, ако се появи някоя карта от Бета арена. Тук да я купа. Защото тя са много лоши. Кефи ми тази лъжица, къде бърка. Сок. И да знаете. Вижте. Аз съм на второ място в клана и ако го кикна, то ставам първи. Ама аз не съм лош човек, няма да го кикна. Той да се лефне. Аз съм божествен. И това, между другото, е човека създател на Ивко Хълк. Аз съм ко-лидер. Така. Мисля да приключим клипа. Защото ви казах колко е часа. Абе, да правим. Ето. Ще ви покажа две клипчета. Това е номер. Абе, не ето. И защо?
Така. Така. Раз, два. Дан. Драфт. Да, това си беше. На. Спираме клипа. Да ви